кажа, защото до сега това беше това народ, да буди да вираме, утре не дай Бог, пак да потъне в това е истина. За това сме тук. А ние сме всички тук, за да спасяваме нашите семейства. И аз съжалявам, че нямаше никаква телевизия тук. Ама това е телевизия да излъчи това нещо в България. И да каже на президента. Няма такава телевизия, която го направи. Това е от българския народ, който търпеше това нещо, не е народ. Но сега е момента да стане пречупване в тая държава. И ние сме тук. И бих искал да му кажа на президента, че всички тук емигранти по целия свят, 1,5 милиона, са една голяма сила, която 1,5 милиарда лева, кой може да знае, може да се прави, че не знае. И тая сила фактически крепи нашата бедна икономика, от която е ограбена и продължава да бъде грабена от всички тези престъпници, които днеска са недосегаеми богаташи и властта е престъпна. Те затова не искат да се връщаме, защото пращаме в България. Сме включени в бюджета. Ние ако се върнем, България ще фалира. Ние ако всичките българи Кой се ще върнем, праща? Няма кой да праща. Да, и така фалира. Какво Какво да вземеш образователна система, съдебна система? България имаме много възможности да си възвърнем всичко това, което ще ни. Имаме много възможности. Имаме и членове, които ни подпомагат държавата. Имаме членове, които подпомагат всички българи, които сме извън държавата и вътре в държавата. Работата е, че никой не ги... Не говоря за държава, за нас, за народа, за хората, които, разбираш ли, не ти говоря за никой да е управлява, нито и представител на... Искам да ти кажа, че имаме възможност всичко това да го направим. Сега е един момент, но истината е друга, че ние тук може само да държаме нашите хора там. Те са онези, които могат да правят действително пречупване. Виждат, че не ни дават нова дума, казват, че не могат да се осъществят връзка с Българска национална телевизия, за да може някакъв репортаж от тук да влезе там, да се покаже на целия народ. Това какво е? Значи тая престъпна групировка, която управлява и президента, и той, това чучело, те всички бяха чучела, не позволява това нещо. Това е истина. Всички българи, които са тук, нека да ние поддържат връзка с българите там. Къде отидохте, момичета? Да го говорят, да разпространяват, да могат да задържат и да искат исканията да бъдат удовлетворени. Това е истината. Истината е, че ние всяка седмица пишем на медиите. Разбираш ли? Истината е, че медиите не искат да начуят. Истината е, че само ти и тази жена, която снимате тук, наистина какво става. Истината е, че в България медиите не искат да го покажат това нещо. Това е проблема. Че не искат да разпространяват не тази искат да видят, че тук се събираме, че в Валенсия се събира, че в Барселона се събира. Не искат да го правят. Всяка една политическа сила си има телевизия. BTV, БСП, TV7, ГЕРБ, ДПС, еди кои си. Така ли? Те са активизирали също толкова много, колкото да пречат да се разпространява информация. Това е истината. Друга истина не съществува. Така както въжи в момента, дали всеки един от нас, аз вярвам, че ние сме тези, които сме реални на протести, сме обявили пред всичките ни приятели с тези подписи. Обаче се преценявам, че има хора, които са много пасивни и още се подкрепят в протеста, но в същото време не са поканили нито един от приятели. Тук. Испания. Аз живея на силата на Значи, 10-15 мъже, разговаряме, нали, всичко казваме, понеже те и някои и вестници купуват. Пускат там по 1-2 евро, играят за еврофутбол, обаче не идват. Дойде само един, първия път, едно момче дойде тук, миналата седмица, аз първи път бях. Другите не разговаряме. Така е, аз след това като дойдох, в неделя като влязох от тук, дали след това и влизам аз и те се обръщат главата, малко гузни, разбирате ли? Малко гузни, защото сме говорили, аз ги агитирам и те така... Браво! Това е новия плакат. Вие ще бъдете най-отпред днеска на снимката с това нещо, с това плакат. Ани, ти какво? Отказа ли се от журналистите?
Всеки ден гледам дали качила четвърти път. Аз обявих, че снимах първите две клипчета и там се изчерпахме, защото за всяко следващо събиране ние поддържаме това, което на първите две клипчета се каза. Там достатъчно сме казали, достатъчно се показва и мисля, че няма какво още да си дърчим пак едно и също, пак ще снимаме едно и също. Когато покажем нещо ново, ще има и много неща. Тогава, да, евентуално. Може би при предаването на подписите може да заснеме ново видео, да се обяви колко подписа официално сме събрали. В интернет също е направена, тъй като свързахме с координатори от Барселона и Валенсия. Те направиха в интернет онлайн подписка за хора, които не могат, в тяхното населено място нямат тази декларация, да се подписват по интернет. Тяхната петиция с техните подписи, които те събират, също ще бъдат обобщени с тези, които подписи ние събираме от различните градове тук. Но за момента така на хартийни бланки имаме единствено в Мадрид, в Сеговия, в Аранта Дуеро и мисля, че сме това. И Аликанте сега ще своя тази седмица. Появаме явно своя. И аз малко ги принуждавам на сила да подписват, защото той иначе няма друг начин. Много дума е написан сайта и сме го разпространили в Facebook навсякъде го пише по сайта. А ние не сме се подписали на бланките, не трябва да Не се трябва подписваме да на се петицията, нали? подписваме Защото се онлайн на дублират. петицията, защото се дублират подписите, да. Избирате си един вариант или на такава хартийна бланка, или в интернет. Добре, а ни събирането разкажи на нещо подписи за... до края на Защото аз не знам месеца. кой всъщност запознат с предложението от Лондон, което идва. От Лондон, за правенето на клипа. Ами аз мисля, че не е нужно да ангажираме всички с това, защото това е извън протестите. Да, разбира се, ама нека все пак Ако знаят за някой какво има става желание, въпрос. Повечето тук участваме в. Това е извън протестите, друга тема, Да, но ако да. някой има желание, За какво е това? координаторите от Лондон, които организират протестите, междувременно са решили да правят рекламно видео за България, обединяващо всички протестиращи от различните държави, в което се покаже, че ние сме българи, независимо от коя страна сме, и да представим някакви български традиции от всяка страна. Българите, примерно, едни с народни носии, с танци, други с нещо друго. Те бяха направили едно такова клипче, ако сте гледали, в Варна, изписаха с тела хора от България. Гледали ли сте? Така, същото момче, което инициира цялото това нещо и пуснаха това видео, същото това момче сега представи тази идея. Да се представи, нали, България по някакъв начин. Ние казахме, че ще се включим. Намерихме дори фотограф, който е испанец, не е българин, обаче е наистина голям професионалист. Мен лично ще ме е срам от него, дори ако се изложим по някакъв начин. Ние тук Разбира се, че няма да се изложим. Как ще се изложим? Трябва да си измислим обаче идея по какъв начин ще представим. Аз имам идеята и обаче чакам и други предложения. Значи да не е само. Нека да се съберем, аз чакам... Аз не знам Значи от дали ще всички се хора, които събираме. познавам в Мадрид, идва само една моя приятелка, няма как да няма лъжа да не я изчакам да дойде, защото от толкова хора, които познавам, идва само Няма тя. да остана до Аз края, мисля, после ще ми че- пишете, нали? Няма... Аз мисля, че Това е- е добре това е съвсем да кратко. съберем, нали, да съберем малко трудно казано, да съберем хора и наистина да покажем, че тук протестираме и с български знамена, с плакати и да се снимаме. Сега, мисля, че няма да се съберем тук в Мадрид. Обаче аз обещавам, че ако се съберем в Бяло, ще направя всичко възможно да се съберат много хора. Аз пак казвам, че това е различно от протестите. Това Ние мога не да- трябва да това мога- показваме. Ние не трябва на идеята да покажем, че протестираме. Това беше първото видео. Там се показва, че протестираме. Имаше и снимка от нас в Мадрид в първото видео, нали? Сега това е вече различно от протестите. Просто показваме български традиции. Показваме, че макар и имигранти чужбина, например, ние бойдисваме яйца на Великден, ние носим вартеници, ние следваме български. Да го покажем на англичаните ли? Не. Просто идеята е да се покаже, че сме обединени от колко много страни в чужбина, ние можем да се обединим в едно общо видео. Нали? Ама кой да го види това нещо? Ще видим На всички. кого? Ще го видим Ние всички. да го видим. Ама аз И искам българите да ще го направим видят, едно и чужденците. послание. Ще бъде преведено на различни езици. Да. Ще има... Не знам кой ще вземе Мен тази много ми част. се иска да направим едно послание пред тия европейски грандомански държави, като Англия, както ти казваш, нали? Защото ми е адски обидно, не знам дали ви се интересуват всички. Сега, пръстови отпечатъци ще не снемат, като 2014, като освободят. Нали? Сега, 5 години няма да ни разрешават да ползваме безплатно здравеопазване.
общински жилища и така нататък. Сега те се опасяват от малцинствата нашите, ама на мен лично ми е обидно това дистанциране, защото аз се смятам за пълноправен член на Европейския съюз. А не да насмятат втора категория. Вярно. И според мен това ще трябва много Дори сериозно индийци, да го вземе. пакистанци и така нататък са по-нагоре от нас. Нас лично, моят съпруг лично, негри, защото той работи с негри, негрите се отнасят с пренебрежение и подигравка. Те чули, недочули му казват, аз мога свободно да ида в Лондон, ти не можеш. Да, точно. Винаги се питам какво работят. Винаги се питам. Ти не ги вземе на сериозно и държавата им не защитава. Да, често съм видяла негри в строежите. Какво работят? Как да не работя в строежите? Аз съм работил в хотел, дето е на 26 етажа и само негрите дигат всичкия материал. Това е като асансьор, разбираш, да кажем, ще трябва да се качат тук и Лондон клекна. и отива нагоре до 18 Британският етажа. държавен министър еди кой си Лидингтън. Така. За българи и румънци няма Може ли ограничения. да хвърля малко на вече? Ограничения няма да има, просто няма да надопуснат до социалната система и с... Моля ви се, ако вие Това са не ги българи, гледа, няма да че работите, И води Бог и Кутин. това не може да бъде. Значи Въпросът ще ви е, че дискриминират. няма да допуснат официално Да да си той пак работиш. такъв. Да, това е Има и вече. такива, Да, имаме да, такива познати, дето като мини Трудно ще се намери работа. Съгласен. Пресичате улицата. Тук чакайте, те сега ще дойдат. Аз имам въпрос, има ли Това някой, Това е който техните искания. има ли някой, който още не се е подписал и има желание да се подпише? Защото да не стане така, че някой да бърза да